Здравейте, казвам се Радка Николчева и в момента съм на обучение за прием на продукти от фирмата Fitline. Какво ме доведе до тук? Имах здравословни проблеми. А здравословните проблеми се състояха в това, че не можех да се храня, не можех да спа. Просто като че ли само съществувах, а не живеех. Приемайки тези продукти, аз станах нов човек. А в какво се състоеше проблема? Имах проблем с тънките черва, при които не се усвояваше храната. Тоест всичко, което приемах, само се изхвърляше без да се усвояваше. Приемайки тези продукти, аз усвоявах тези микроелементи, които ме липсваха преди това, а това са желязо, калций, магнезий, манган и така нататък. След приема на тези продукти аз се почувствах нов човек. Какво значи нов човек? На мене ми се живееше, имах желание да върша много неща с ентусиазъм и изхвърлих кафето, с което се заблуждавах, че всъщност ме тонизира, а то тонизира за момента, а после се ставаш пак такъв, какъвто не трябва да бъдеш. Така че препоръчвам на всички, опитайте, без да опитате, вие няма да знаете техният ефект, опитайте тези продукти и няма да се излъжете. Ще останете недоволни, а много доволни.